И здравейте хора, аз съм Прожи БГ и с мен е Ванката БГ. Аз па съм Ванката Забив БГ и се казвам в Майнкрафт с неговата ми. Аз се казвам Цветан. Как се казвам? Решихме да отворим сървър, който реши може да дойде. Здрасти. Какво правиш? Ами, махни също почките ми и се зае хората. Бягай с тия грозни почки, бе. Ето това е... Днес правим реклама на сървъра, между другото. Да, нещо такова. Не си написахме реплики. Значи тук се спалваме и да. Чакай. Ларп. Ето ги всичките ларпове. Мисля 14 ларпа бяха, не ми се бе. Като пишете лоби си спомняте тук. Така, джао. Има различни китове, нали? Не е напълно готов, ама... Я тихо малко. Чакай, я за обясня, тук е ларп став. Това е един админ, разбира се, аз съм тук, между другото мога и тук да съм, и тук да съм. Ама където аз си избера. Ама аз съм админ, така искам. Това е Цветан, той е мод. А тук гледам телевизия с приятеля си Онера или ние двамата. Така, ларповете ни за сега не са сложени всички. Но пак е добре. Само Левски. Сега ще покажем. Е много ясно, че е Левски, кой друг. Ти си има си скис, нали? Дай, спира се да снимам. Мразя те. Ела на ларп лети, ще я покажем на хората какво е там. Се взимате ли си от тук при елитра, от тук в фойверки. Къде е това? Слагате елитрите и с фойверките. Политате и такъв е бъга в между другото сервера за 1.11.2. Май трябваше да го кажем в началото на сервера, на клипа. Ще има мобове тук. Да. Чакай, че се правя на гейм от 2. Всяко отпреди да това. Гръмна, бе! Крипър, да не е ми гръмнал това, бе. What? Fake! Чакайте, Ай, внимайте какво правите, защото навсякъде има камери. Вярно. Ами го тази камера после като я видя. Заснема тук кой лети, кой е слетял, по кое време. Ама тук има скелети. Чай сега ще ги махна с команда. Имам PC Game от 1 без наклонна черта. Ба. Това е... Нали разбрахте кое е вече ларп летище. Да продължим нататък. Аз още не мога да такова. Ела на ларп лоби. Аз пък. Ела на лоби. Не съм го показал, защото се мръх. Нищо ли. Моят клип е по-важен. Той е малко бавен. Свикнете с него. Майтап се хора. Всъщност и това сме много бързи. Това са ръчно правени каштурки. Всичко е топ. За момент си помислих, че това го изкарва в гъза си. Да сложи ли писукащо устройство тук. Пип! Ще забия в земята. Хубавото е, че на мене... кой направи тази глупа ползване? Може да го прави. Това е Сашо. Еш пъти. Как ще не мога да чупа, бе? И пада... Така. Пак има някакъв бък сигурно. Да. Много трудно се работи с такива затръстеняци като него, ама преживя съм много... Тук там някой е правило. Примерно не е хубаво да си просите ранг, защото ще действате като него. Мръдни, ето гледай цяло долната килия, какво ще стане. Тук някой е чупил ръчишките, ще му стъпи. Тук е джава. Жалвам го само за 2 часа. За 3 часа си жалвате. Вижте, аз съм в джава. Вижте какво пише тук. Самоубей се, дрън. Това го писах то извратеняк. Аре, поснима, че ми съсипаш клипа, бе. Че аз съм при тебе, бе. Сам се вкара. Добре. Това друго. Така. Джава го видях. Камерата показа ли ви?
Аре се снимам. Чай, тук как се прави рез. Да не са цупите ма ресовете, плуги на още не едно. Имаме си билдър, който е добър, в смисъл, това построи той. Малко го състисам. Това построи той, това го построих аз грозното. А пък това ми развали, бях построил един заек. Това го построи Иван. Градките, въобще не знам на кой са идея. Така, аз имам на Warp сервер да покажа на хората. Отстъп. Шоп. В смисъл, шопа не е готов, няма нужда да го покажеш. Знам, че не е готов. Даже на грешното место той трябва да се премести. Тук е Warp Food. Ще има Warp VMZ. Тук е Warp евента, че те ви го покажа. Значи, скорошния евент май е оставил буквата след себе си. Ето тук така има често и в орнамент ми. Ето Warp Survival. Това е Warp Full. Ама можете направо да го напишете. Тук започва въщо оцеляване. Тук си свърляте между другото всички ненужните ми, защото на други хора са им полезни. Ето, вижте за късметлията, който влезе първи печели 2 чифта елитри, един стак фойверки. Пише Warp. Чухте ли? Опа. Не гледайте Warp VMZ, не знам защо го кръстихме, така се казва по друг начин, просто набързо. И да. Вижте, само искам да ви кажа, че който влезе първи в сервера, печели безплатни фойверки и 2 чифта елитри плюс една даймонд броя. Ще му слова в честа. Това е Warp Kit PvP. Който влезе първи да я взима. Кажи бате, тихо, защото снимам, айде. Това е вече и сестра част в клипа. Бей, тя ще направи зеста. Нали? Това е само PvP, който не е направя много кадърно. Играем едно PvP да покажем на хората какво е PvP, бе. Да стане 20 часа това клипче. Абе няма, ще играем само с диамантени брони без него. Аз не съм с Хаго, аз съм на геймото още. Ти ще ме пръснеш, не искам. Аре смени, бе. Тихо е. Мълчи си там. Warp. Чакай, не отивай никъде. Не дей да се излагаш пред хората. Така, това е Warp Jump. Абе ти пък... Warp. Trosh Jump. Добре, хора, обещавам ви, после ще играем едно PvP с това. Добре, сякаш не си... Warp Jump, който съм правил аз и малко с помощ това. От стените, защото... Да. Малка помощ, че строих целите стени, само морих да ги строя. Май тапа се направих ги с команда. Не влизам в подробности колко си го строят ти. С команда, 2 команди беше готово. Мистер Геймър вика, че път това не може да се скочи. Кое бе? 3 блокчета не може да се скачи с Майнкрафт. Пърче. Кой ти каза, че 4 блокчета не може да се скачи? Гледам се. Аз знам, че могат да се скочат. Аз максималното е 4 блокчета. Не ме гледайте, че флайвам, който флайни ще го жална за 10 минути. Ако влезе пак и флайни, ще го жална за 20 минути и после. Да, това е целя. Който стигне край, не сме избисали още награди, да кажа, това само ще бъде като евент. В смисъл, примерно, събират се 20 човека и почват. Който се качи първи, ще получи най-хубавите край. Много яки награди. Ще му на толкова яки брони, че не мога да убият никой. Може да се скаже. Ще бъдат 3 награди, нали, за първи, втори и трети, така. Ето, който го стигне, другите затваряме вратата и те да си бягат, пръче. Пак, сега ще умра. Може да се шутят, поне му умрат тя. Добре хора, това мисля да е. Поне всичко от мене. Не, никво всичко, на лап PvP, едно PvP кратко. Айде, да те пръсна. Може да сега не се излагате. Има някакъв да видим. Какъв е този Хеймър Хед, бе? Ето, той печели хубави награди. Не съм аз. Аз съм. Добре. Дръж. Дай ми меч, бе. Кой ще ми каже, че не му дропвам, бе? Чакай. И аз си вземи, че трябва да ресвам. Между другото не са чудете, просто трябва да ресна това. Играем само с брони без айтеми. В смисъл без нищо друго. Една броня и меч. Нали знаеш, че си гледа инвентара, внимай какво...
Златните ябълки да ги няма. Не може ли с тях? Не. Аз мисля, че трябва да направиш и клип как се логва в сервера. Кой не знае как да се логне в сервера? То да си пише регистър първо. Така. Взехме му Да, ябълки. да, ама преди това какво трябва да се напише? Регистър парола. И после логин. Да, там Не, махна ми това. точка сай нещо си. И сега тук като падна ще ми вземе 2 сърца. Его, това трябва да го правим. Тук ми взима 2 сърца като падна. Ми ще ползваш. Чакай. Почваме ли? Гледай го! Удари му да ми вземе и на мене 2 сърца. От си голем на бар. То ти хилва сърцата, бе. Ако паднеш от високо, ти хилва сърцата. Ама бе. Уич! Умире долу, бе. Умире. Хил! Умире. Йоу! Край, тук ще умра. Аре, умри, бе! Паде долу, бе. Какво стана, бе? Умря, победих! Чакай. Победих! Искам един реванш. Много искаш. Аре. Ама гледай, аз съм на половината с сърца. Това не е честно. Ще хилна. Хил. Аре, хилни, маре. И Цветан. да свършим, че става много дълъг. Не ми се обработва 3 часа, аре. Чакай, бе, кой ти е? Телепортнете ма. О, аз не знам дали се чувам добре. Трудно PvP ли ще играем, бе? Аре, бе! Аре, бе, седем, бе. Идвай, слезе долу. Там, трепи се. Ай, тихо е. Вие сте страхливци. Аре, идвай, бе. Не искате да играете против по-силни. Айде. Ай, слезе. Ай, слезе, първи си. Чай му видя инвентара. Вие сте с всичко диаманти, но аз тук с айрон броня. Аре, бе, аз съм долу, бе, бъзливци. Аре. Да, той ми взе нещата. Аз... Аре, слизайте, бе. Чакай, че направихме фолго. Какво написа Цветан? Правата ли взе? Аре, идвай, бе. Ай, скачам. Изкачай. Всъщност Аз не не си. скачам. Вие сте с някакви даймонд брони. Аз тук... Добре, ти няма да участваш ли по. Падна ли, бе? Дева, не си паднал. Чакай, бе. Не. Айде, дай да Не. Вишка. Що левна, бе? Аз що съм? Чай, сори, ела ще хилна. О, да. Е, Добре, бе. хора, това ще е всичко от мен и с Ванката БГ. Вижте неговия канал, ще бъде долу в описанието на клипа и Който чао. мога ба... Готово, сега трябва да го изгледам. Ти спря ли? Аз това не мога видя. Добре, довиждане, хора, това беше от мен. Чекайте. Че аз